12 май е специален ден за всички избрали една тежка, но много хуманна професия. Хората, които са най-близо до пациентите, когато ги боли, когато са оплашени, когато имат нужда от успокоение и мила дума. Медицинските сестри. Една благородна професия. Това е професията, която е най-близо до пациента. Грижата за пациента е нещо много благородно. Обичам си професията. Тя е много благородна професия и човек трябва истински да желая да работи това нещо, иначе няма да му достави удоволствие. Това е удовлетворение за мен, да помагам на хората, да подавам ръка, да вдъхвам надежда. В крайна сметка пациентите искат много малко, една мила дума, една усмивка, да им вдъхваме надежда и кураж. Аз успях да реализирам живота си на едно много добро ниво в България, в Света Марина, във Варна. Пожелавам на абсолютно всички колеги, които имат днес празник, да изпитват това удовлетворение, което изпитвам аз от професията, от признанието, което имам от колегите, от ръководителите, от обществеността. Международният ден на сестринството беше почетен в Университетската болница Света Марина във Варна. Позволете ми от името на ръководството на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна да ви честитя днешния празник, да ви благодаря за непрестанните грижи, за професионализма, за отговорността, за човешкото отношение към пациентите, което ежедневно показвате. С едноминутно мълчание беше почетена паметта на специалистите по здравни грижи, загубили живота си в последната година, отдадени на професията и избора си да помагат. По наша информация това са около 20 колеги професионалисти по здравни грижи във Варна само. Повечето от вас преживяха и продължават да преживяват върху себе си това, което ни нанесе този вирус. Знаете как и болни в най-добро физическо състояние работехме и бяхме там, близо до леглото на пациента. По традиция на този ден се избира медицинска сестра на годината. По-различни е прочет на тази годишните обстоятелства. Смело ни дава основание да обявим сестри на годината. И твърдо сме убедени, че всички вие заслужавате този приз за вашата саможертва, за грижата, за спасените животи, за дадените надежди и за любовта към това, което сте предвани. За всички клиники в болницата бяха подготвени благодарствени адреси от първичното дружество в Университетската болница към регионалната колегия на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи. След това беше засадено дърво. Сребърен смърч – символ на надеждата, на приемствеността между поколенията, на безсмъртието и вечността.